BMW също се отчете със световна премиера. Това е новият X4. Външно разликите с досега продавания модел са малко. Нова решетка пред радиатора и нови тесни светодиодни фарове с 3D ефект. Макар и без видима причина, коефициентът на челно съпротивление е намален с 10% до 0,30. Габаритните размери обаче са чувствително променени. Дължината е увеличена с 81, широчината с 37, а междуосието също с 37 мм. Това е причина и за увеличаване на обема на багажника с 25 литра. Използването на повече елементи от алумини е довело до редуциране на собствената маса с 50 кг. Освен това, центърът на тежестта вече е по-ниско, което се е отразило благоприятно на пътното поведение и безопасността. Увеличен е изборът на използваните за изработка на салона материали и на електронните помощници за водача. Още в базовото оборудване на новия X4 на BMW са монтирани билет фарове, 10,25-инчов светен екран за мултимедията и пета врата с електрозадвижване. Като опция водачът може да разчита на цветен проекционен дисплей, на система Driving Assistant Plus с активно поддържане на избраната лента за движение, на тризонален климатик, адаптивни амортисьори и кормилно управление с променливо предавателно число. BMW X4 M40D има 3-литров дизел с максимална мощност 326 конски сили и 680 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 8-степенна автоматична за движването AX Drive. Ускоряването от 0 до 100 става за 4,9 секунди.